Тук по тези земи през 5 век преди Христа се е намирало Одриското царство. Съвсем наблизо се намира и римския път Вия Диагоналис, който свързва Западна Европа с Ориента. Казвам се Симеон Пиронков и съм собственик на бутикови вина Линар. Намираме се в югозападната част на Сакар планина с мек климат, постоянно слънцегреене и непрестанен вятър. Това е най-подходящият теруар за отглеждане на грозде. Небезизвестният професор Мозер идва в България да намери най-доброто място за засаждане на сорта Мерло. Той се спира именно тук и почва засаждането на 7000 декара Мерло. Днес ще ви запознаем с изработката на нашето несулфитирано вино. Всички знаем колко много различни алергии има във времето, което живеем. Но всъщност много малко хора осъзнават, че са алергични към сулфити. Спътник на любимото ни питие е виното. Използването на сулфитите или още серния диоксид е редовна практика при винопроизводството. Затова целта на Линар е да произведе натурални, естествени вина, както са се правили преди хиляди години от нашите предци траките. Без добавяне на сулфити, без захари и без никакви алергени. За тях правим специално вино от сортовете Мерло и Шардоне. А от тази година е наложен пелин от мускат с 12 вида билки. На тези вина може да се насладите само единствено в най-големия исторически парк в света. Заповядайте, преживяването се заслужава.